За Дана и Туню от срещната чокманска махала знаеха всички, ала с добро ги не споминаха. Пусти да опустеят дено, всички храненичета надалеко пропъдиха и сами са. Тая огромна коща, защо ли им е? Като нема на кого да я оставят, възмущаваха се селените им и осъдително поклащаха глави. В малкото родопско селце отдавна никой не ги бе виждал да се усмихват. Откъснали се бяха от света, а той сякаш бе забравил за тях. Хората имаха многобройна челяд и мъжно я изхранваха, та съдбата на Туню и Дана рядко ставаше повод за раздумка. Говореше се, че на младини и те по сборови ходили. Дана пък имала глас ясен и чист като планинска река и като го пуснала, огласил навред бърчините. Баба Катерина, дето разраждаше децата в селото, разправяше, че много пъти помятала Дана, а последния път едва жива останала. Това пресушило отробата й. Туни и отнапред бил мълчалив и особен, но жена му сякаш друга станала. Често я отдумвали, че ходила чорлава, с кирлива риза и стар вълненин. Не давала поздрав на хората, не зачитала празниците и в църквата не стопвала. Друга година, след като отробата е изсъхнала, взели с мъжа и братовото му дете, който се споминало треска. Нямало и 5 години, синьоко и умно било, ала палово. Често през довара чували Дана да му се кара, а нявга и клетва да се изплъзвала из ядните и борни. Черната дума да ти отнесе, пусто да опустееш. Плачат на малкото като ранен чане молял. Не мой ма бахта, майчо е, нема повеке. Като си минаха 4-5 лета, цаниха детето да помага при един овчар. Повече за него не попитаха и то намери у простодушния бай Стоян отеха и бащина обич и се не върна никога. Следващото момче взеха от Бърчинската махала, викаше се Гуню. Гуню беше вече голям и като видя, че няма да добрува в тая къща, се запиля към Беловидово. Годините, като листа чучун, се нижаха и Туню и Дана все сами стояха. Най-последен взеха Никола от Кремени. Кръгло сираче на 10 години. Послушан и добър той бе петимен за майчина ласка и обич. Вместо това получаваше ругатни и някой друг шамар. Душата му бе като напукана глинена стомна. Още една лоша дума или песник и можеше да се щупи на парчета. Толкова сам се усещаше Никола сред тези хора, дето наричаше свои родители. Затова и рано се залюби с дъщерята на даскала, Велика. Тя бе учена за разлика от момите в селото. Умът й бе пъргав, снагата гъвкава, а очите й ключ намираха във всяка душа. Баща й Тодор рано изгуби жена си и сам отгледа Велика и брати. Друга жена в дома се не пусна. За деченките му помагаше неговата майка. Тодор изучи децата си в любов към знанието, ги възпита, а старата все ги напъстваше и съвети им редеше. Не се противи той на избора на дъщеря си, въпреки че всички в селото му говореха, че родителите на момчето не са читави. То сърце ум нема. Най-добре усяща от кого да заиграе. Мислеше си бащата, а старата веднъж започна да дума на Велика. Момчето баба е благо, бендисва ми се, ама с нихните, що зор ще видиш. Зато и не опъва им се, почитай ги. Ако нещо накриво ти е рукнат, с усмивка го срещай. Черно в себе си не дръж. Зафатай някоя работа, кога ти е най-тежко. Да знаеш, майци, че лошо само с добро се преборва. Заживя Велика при семейството на Никола. Трудно е бе да свикне с новия ред, с навъсената си Анайка, чието думи свиваха бодливо гнездо в сърцето й. Все сърдита ходеше Дана. Блага дума от нея Велика не чу. Дори поздрав ни й даваше. Пред нея Велика гълташе сълзите си, ала сама останеше ли цяла река потичаше от сините й очи. След година-две тя се нагоди към трудния нрав на Дана и започна на лошата дума с добра дума да отвръща. Ей, мале, каква си? Не ядосвай се де. Защо тъй думаш и на мен, а не Никола? Деца сме ти. Друг път Велика ще изплете нещо за нея или за свекър си и с усмивка ще й го даде. На, вземи, мале, ти търлица да не ти морзнат ногите. Меко и думаше младата невеста. Защо сами? Мен плетки не ми трябват. Всичко си имам, като с нож отсича си Дана.
Никола обичаше жена си чисто и пламенно. На Велика тази любов стигаше и с нея бореше лошите мисли. Пък него често съветваше да не се ядосва на старите. Не така, Коля, не гневи им се. Покрив и храна ти дадоха, и те душа носят, а майца ти много рожби е пометнала. Тя само усеща какво е в душицата. Редеше му приказки тя. И аз се знам как съм изтрял до сега. То са сърце с овечни торби. Все ми го учи старата. Топла дума еднаш не ми е рукнала, роптаеше той. На третата година, след като Никола и Велика се взеха, тя зачена. В началото жената запази радостната вест за себе си, а след някой друг ден каза и на мъжа си. Решиха да не хващат лоши очи и да си знаят само двамата, докато бебето не се закрепи. Когато коремът и като любенеца почна да расте и умората да я налага, докато месеха хляб, рече на свекърва си. Мале, от мене да чуеш искам. Отробата ми е непразна. Зато и прощавай, ако съм морна повеге. Бебето силите ми изпива. Дана сложи омесеното тесто да втасва и излезе. Тишината запълни собата. Стана душно и тежко. Велика не прочети по лицето на свекърва си какви мисли си бяха настанили в главата й. Мина се време. Коремът на Велика растеше, а с него и умората й. Всяко усилие натискаше като тежък камък към земята. Нуждаеше се от топла дума. Майка си нямаше да я приласкае, а от свекърва си само хладнина и неприветливост получаваше. Като си трудна да не си болна, ма. Кой ще ти свърши женската работа, нарежеше я найка й. Тези думи като отровно биле обливаха сърцето й. На Никола нищо не казваше да не го омразява повече с техните. То само една искра й трябваше, за да лумне огънят, който тлееше от дете в него. От този огън се страхуваше тя да не изпепели всичко по пътя си, че много бе търпял той. Велика бе получила обич от бабайко си и баба си, и сега самата тя можеше да раздава такава. А Никола винаги се беше усещал нежелан и отритнат, докато не срещна нея. Тя бе неговия пристан. В нея намираше ласка и топлеше се. А Велика се опитваше да е мост между него и родителите му. Не бе леко, ала се сещаше за съветите на баба си Катерина, пък и като и станеше бално, отиваше при нея да се раздумат. Коремът на Велика растеше, а с него и тревогите по раждането. Първиски не бе и нормални бяха тези притеснения. Когато болките започнаха, прати Никола да викне баба й. Не бе леко раждане, но най-подир с първите лъчи на слънцето се появи здраво, червендалесто момченце. Ще го наречем Тодор, на Чейкоти, тъй реши Никола. Той без друго живеем в една къща с родителите ми, ама тъй ги нема ни за помощ, ни за блага дума. Тъжно говореше той. Харо на Колета и да бъде, щом си рекал, но мана на вашите не дей туря. Щом сме хора, всички сме грешни. Отвърна Велика уморена от раждането. Мале, ела да погледаш онука си, какъв е уинак към Матан. Покани е малко след раждането Никола по заръка на жена си. Показа се Дана от стаята си, ала то спът бе спретната и оправена. Не се сопна, а тихо рече. Аз работа сега при дядето и Велика немам, отсече тя, но в гласа й сякаш Никола не уловил онази хладина, която заскрижаваше душата му, а може и така да му се е сторило. Те си мисли обаче отстъпиха пред тъгата, дето го налегна от той, че майка му не дойде да види малкия. Можеше поне този път да се пречупи, ама не и се. Въздишаше тежко той и огънят да се разгори в него, но се сече за пръстите на сина си, крехки като охлювена черупка. Милният поглед на жена му също го гледаше от някъде. На 40-тия ден Велика и детето отидаха в черквата да им четат молитва. Бе поканила дружките и баба си питка на бебето да сторят. Този път тя не покани свекърва си, защото откакто малкият се бе родил, не бе идвала. Стана рано, умеси погача, разточи клин и марудници, подкваси и мляко, искаше добре да нагости жените. Малки бе послушан и грижен на майка и не създаваше. Та тя смогваше с къщната работа. Започнаха да идват една по една съседките
и да се радват на бебето, да го орисват за късмет и здраве. Оставиха му и дарове в люлката. Подир това седнаха на богатата софра да си раздумат и приказката да си чуят, пък и от работа да се отморят. Бебето от жена на жена се предаваше всяка да му се порадва и да му нарече по нещо. В този блажен миг на радост и безвремие вратата на одаята се отвори и през нея влезе Дана. Жените останаха безмолвни, вперили поглед в нея. Тая Дана, дето през портата влезе, сякаш беше друга, различна от напред. Лицето й светло и усмихнато, дрехите чисти. Изправена и с вдигната глава я виждаха сега. Първа дойде на себе си бабата на Велика. Влез, свати, не срамувай се. Нали сме си свои, добре си ни дошла. Дъще, виж там на найка си ядени и бърканичка да подадеш, нарежеше старата. Ще даде, свати, но първо искам 2 приказки да рукна. Дошла съм и прошка да искам от всички. Ама най-напред от Велика, че самият дявол дом в душата ми без такмил. Колко години станаха, така живях. Ама друго ще е напред. При дядето не дойдох, с лошо да го не орисам, че чернилка беше в душата ми. При отчето ходих и рукна ми той. Като искаш да се покаеш, първо ще постиш, пък после ще се пречистиш. Молитва ме чети и сега идвам. Много съм грешна, че пред 3 сирачета отритнах, душата ми свое чедо искаше и за други бе сляпа. И от тях прошка ще искам, ама най-първо рекох от Велика. И като пооправи кърпата си, се изопна повече и с уверен глас продължи. Велико, чедо, малка си, но урок по човещина ми даде. Една лоша дума ни ръкна ми и тачеше ме, пък как веднъж те не приласках, че майка си немаш. Велико, просълзи се Дана и сведи глава смирено. Стига, свати, хора сме, грешим. Хай, Велико, скоро целувай ръка на найка си, издума баба й. Не тя на мен ръка ще целува, а я на нея. Прошка възраст нема и който е грешен, той трябва да я иска, рече Дана. Свлече си на колене пред Велика, долепи чело с ръката й и едва сега сълзите й като гроздави зърна се затъркаляха. Велика слушаше безмълвна, докато стоеше права и държеше детето си. След някое време се опомни и сложи ръкава с глава на свекърва си. Майчо, много има с тебе да си думаме. Твоята душа много е страдала и прошка ти давам. Стани сега и виж колик юнак си имаш за внука. Приповдигна се леко Дана и чак сега впи поглед в малкото. Плахо протегна ръце да го поеме в обятчета си, сякаш и не вярваше, че бебе държи. Малкото протегна пръстчетата и улови заалената кърпа. Тя се усмихна и го погали. Милото ми чедо, баба колко искаше да те види, да ти се порадва. Още от корема на майка ти мисля, ама все ми се чинеше някоя пакост да не стане. И с тебе и сърцето все в гърлото ми беше. На баба юначето ласкаво говореше тя. След някое време запя. Гласът ти отначало тих, после се изви и напълни одаята. Жените засмееха да се поместят. Разбираха, че става нещо голямо, което години с кришом е стояло и издумано. Гласът на Дана сякаш извиваше нейде издълбоко от душата й. Забравила за всичко, тя продължаваше да люлее бебето и да му пее. Успокоено детето се спа, а Дана топло рече: хайде, дъще, аз ще го погледам, пък като тръгнат гостите, ти си почини, слаба си още. И в този момент погледите на Дана и Велика се срещнаха. Душите на двете се докоснаха.